Лъвът и лисицата. Написа Ангел Караличев. Прочете Стефан Рапунджиев. Натежали годините на стария лъв. Почнал да гони с голяма мъка жертвите си. Не можел вече да си хваща плячка. Повлякал се гладен из гората. Дълго мислил как да си изкара прехраната и решил да си помогне с измама. Прибрал се в пещерата си и надал рев. Братя и сестри, вълци, мечки, елени, зайци и лисици, елате, елате да ме видите, защото е настъпил последният ми час. Отивам си! Полъгали се горските зверове и тръгнали един след друг към лъвската пещера. Там старият лъв ги посрещнал с силни удари и ги простирал на земята. Много доверчиви зверове издъхнали под лапите му. Най-подир се задала и лисицата. Как си, господарю? Надникнала тя отвън, но вътре в пещерата не влязла. Ох, изпъшкал лъвът, залез съм, няма да ми бъде, влизай по-скоро, докато не съм умрял. Благодаря за поганата, господарю, но аз не смея да вляза вътре. Защо? Очудено попитал лъвът. Ами защото гледам, че всичките стъпки на зверовете, които са дошли преди мене, са насочени навътре към пещерата, който е влязал при теб. Навън не е излязъл. С Богом! С Богом, господарю! И хитрата лисица побягнала здрава и читава. Лека нощ, мили деца!